Здравейте, YouTube! Аз съм Мишо 206 и тук при мен е Тишо. И днес започваме едно ново survival оцеляване на модът Hexit. И нека да започваме да оцеляваме така. Тишо, ти започни да чупиш това дърво. Направи си брадвичка. Аз ще направя брадвата. Така. Добре. И ще отсека дървото. Сега събери. Да го съберем, не? Тук има сап. Какво? Така. Уоу. Чио ще падат. Така. Събрах доста дърво. Окей. Оле, мале, че ще пада. Така. Да видя на... Опа. Що съм намирно. Така. Тук сме аз и Тишо. И така, нека да тръгваме натам. Да счупим крафтинг тейбъла. И следвай ме. Следвай ме. Така. О, от тези дървета ще ни трябва доста. Какво виждам там? Някакъв замък ли е това? О, крави! О, ще си направя меч. Направи кирка и ще счупим този камък. Така. Ще ти помогна. Така. Нека да счупим това. Той сега да ще го счупим, той е малко. Не е като цял замък. Да играем на мода Hexit, който е много реален. Е много як, има нови мобове. Горе-долу всичко тук е ново. Има много нещи. Чухте този звук? Имам нови треви. Аз сега ще убия овцете за вълна. За легла. Така. Прилеп. Така. Ще убия всичките. И тук кравите пускат доста кожа. А с кожата можем да си направим вълна. И раници. Да, и раници. Така, ще взема sugarcane. И виждате на мапа. Има замък. Но той не е труден, той не е лесен за експорване, де. Така. Виждам още една крава, но не ще я оставя. Събрахме, мисля, че достатъчно. Така, Тишо, ти събери това дърво и ще си направим къща. Аз... Ще ми дадеш ли камъка? Ще ми дадеш ли всичкия си камък?
Толкова ли имаш? Ами, Тишо, тук ще живеем. Ще поставя 2 крафтинг тейбъла. За сега ще се настаним тук. Ще направя лопата и кирка. И ще започна мината тук. Така. О, и виждате, намерих голд. Ще събера това количество. Ще направя печка. Ще я сложа. Ще сложа малко дърво. За сега ще се настаним тук. Направи си раница, Тишо. Ще си взема дървената кирка. Така. Ще има 4 пържоли за теб и 4 пържоли за мен. Така. Гладен ли си, Тишо? В печката ще... О, стоп, пак изгадна. Каза не. През това време ще направя малко дървени въглища, т.е. чаркол. Така, аз ще скапна, защото съм гладен. Така, чаркол. Ще направя торчове. И тръгвам да копая. Така. Може... нищо. По-нататък може да играя и на други игри, не само на Minecraft, но сега главно ще играя на този мод Hexit, защото доиграл ми се. И интересен е всъщност. Интересен е мода Hexit. Страшни звуци. На мапа виждам нещо, но сега ще отидам. Така. Тръгвам нагоре. Охо, кога? Почва да се стъмва, което е гадно. Да. И набързо ще раздзъкна една къщичка. Не е много голяма, но не е много и малка, да е. Ето тук ще е. Така. Да, разбира се, дървото няма да ми стигне. Но това е малка къщичка. Просто за нощта. За през нощта. Ще сложа един торч. Ще го счупя това дърво. Така. Така. Ще изкопам един път вътре.
Чакай. Тишо, ти принеси нещата. Ще взема... Ще си направя брадва 1, 2, 3. И 1, 2, 3. Ще направя брадва. Ти имаш кирка, аз нямам. Така, Тишо, ела вътре. Служи, чакай, аз имам крафтинг тейбъл. Да, бързо. Така. Дзък. И сме готови. Опа. Така. Предполагам, че имаш друг чест в тебе. Имаш ли? Чест. Благодаря. Ще счупя крафтинг тейбъла. Така. Още един крафтинг тейбъл ще ми дадеш ли? И печката. Тук служи единия. Тук другия. И... дай печка. Не, тук да я сложиш. Тук. Виж, тук. Там. Дай. Дай ми я. Абе, виждам ти я в ръката. Ей! Какво? Чакай. Абе... как да не е в теб? Видях тя в ръката. Ето е в тебе, не тука. Чакай. Я се дръпни оттам. Така, ето. Тишо, ето я. Ето, аз ще съм тук в това ъгълче, а ти в ето това. Мобове има. Аз на мирно ли игра? Не, на нормално бе. Така. Едното легло. Окей. Това ще го сложим ето тук. Да. Аз ще направя стълби. Ти пак имаш. Така. Охо, ти доста. Така имаш. Това и това. Тишо, ей сега идвам. Стой тука. Чули? Торчове. Имаш торчове. Ама и аз имам торчове. Не. Ама и аз имам... Нали знаеш, че и аз си имам торчове? Ето. Слагам 2 въглена в печката и... това. Идвам да копая при теб.
Тук си изпуснал стълби доста. Чули? Я ми дай стълби. Може ли стълби? Трябва да имаш. Ами аз ги оставих в честа. Абе, отиди горе, има една голяма дупка. Дай нагоре и ги слагай. Така. Поставих ги в честа тия стълби, Тишо. В печката оставих храна. Така, аз копая назад я копая аз. Така. Ти с каменна кирка, аз хабя хубавите. Аз пестя. О, какво е това? Ей, при мен ли така? Дай. Стигнах додолу. Стигнах додолу, Тишо. Ей! Какво? Защо? Дай освети тук. Чакай. Ето тук строя платформа. Това е нещо като... Чувам зомбита. Ще взема тая Имаш ли меч? Ако нямаш, чупи с мен. Вземи тази пайжена за легло. Окей, тук да купаем, Тишо. Не на тук. Чувам зомбита. Скелетонска глава. Чувам зомби. Така. Тишо. Къде отиди? Окей, аз ще отида отгоре да взема... Оле, Тишо, тука... Я така служи едно блокче да ни падаме. Така сложих блокче да не падаме. Ти така... Окей, така бива. Така. Ден ли е? Кошка. Изкара ми ангелите. Дали чувам зомби и аз си викам, боже, какво е това зомби? Идем пред вратата, кошка си. Така хубава. Добре спах тази вечер. Даже ако така е прекрасна. Така. Ами да, хора, това ще е клипа. Дигнете палец нагоре, ако искате и в другия епизод гост да играе с Тишо.
Пишете в коментарите какво искате да правим, какво да построим тук за къща, каква да ни е къщата. Пишете какво искате да направим. И до скоро!